Здравейте, аз съм Киро, а това е Каузен Штраузен. Окей, излъгах. Аз съм Диди, а това е Хикен Штикен. Имам чувство, че не сме си говорили от толкова много време. Какво правите? Как сте? Как вървят болестите по време на есента? Ако сте болни, моля ви слушайте до край. Във Facebook страницата на Хикен Штикен ви попитах дали имате нужда от съвет за нещо. Тъй като повечето от вас са по-малки от мен, реших да споделя мъдростите от главата си. Не съм много амантна. Най-желано беше да ви науча как да пеете. Аз пък откъде да знам. Някои от вас биха казали: но Диди, ти си поп-изпълнител, имаш 2 клипа, дори имаш музикален канал. Как така не можеш да пееш? Да, наистина имам музикален канал, така че моля ви отидете и предайте малко любов. И за да пеете заедно с мен, съм качил 2-3 сингъла заедно с техните инструментали. Ама без мен. Сещате се. Ох, колко съм объркан. То е това, което аз правя. Наспивам се добре, за да може гласа ми да е красив и идеален. Следва разпявка. Следва четене на ноти. Ууу, колко са красиви. Най-важното в музиката е отношението, което може да вкарате в нея. Никой не обича да пее бездушно. Затова моят съвет е да се преструвате, че сте силна черна жена. Какво при мен върши работа? Как става това? Трябва да развеете един пръст и да правите некоординирани движения с главата. Boy, you're wasting my time, but maybe that is my crime. I should have left you, I guess then I was the fool. When... Следващата стъпка е да отидете при тона режисьор и да му дадете много-много пари, защото вие сте трагедия и трябва да ви изчистят гласа. Ах, гордея се с вас. Преди 2 минути нямахте и понятие от пеене, а вижте ви сега. О, за малко да забравя. Всеки изпълнител си има своя запазена марка. Нещо, което го отличава от всички останали. Аз май нямам. When you step that line and we get all in a... Но все пак, не забравяйте, вие сте уникални, като всички останали. Пак си забравих мисълта. Толкова много неща се случват около мен, че стресира съм. Тази глава не е създадена с високо напрежение. Трябва да си купа гинко билоба. Сетих се, имам нови изненади. Обичате изненади, нали? Йее! Така, слушайте внимателно, защото няма да повтарям. Аптеки марки са толкова страхотни, че решиха да ми дадат 5 кода на стойност 20 лева на вас. Обичате лекарства, нали? Не отговаряйте. Те аптеки марки имат много голямо разнообразие от хранителни добавки, бяла козметика, декоративна козметика. Може да се каже, че почти всичките ми любими продукти, които ги намирам на всяка по пазарък, има в техния каталог, така че независимо от всичко, може да посетите тяхната страница, за да видите какво наистина предлагат. А за 20 лева гратис, всеки може да си намери нещо. За да ми е забавно, на мен имаме интересни условия. Този път играта е бърза. Просто трябва да отидете във Facebook страницата на Аптеки Марви и да напишете пост «Аз мъжницъл». Тъй като играта е бърза, печелившите ще бъдат обявени този понеделник. Разбирам, че отнема няколко седмици да отидете в някоя Facebook страница и да харесате нещо и да напишете един пост и така нататък, но все пак опитайте се. Хора, сериозно, наистина, екипа на Аптеки Марви са наистина страхотни и предлагат наистина много неща. Така че дори да не спечелите, не се сърдете. Знаете, че аз редовно правя някакви награди и раздавания и така нататък, така че вие имате шанс. Така, новини. Мисля, че скоро трябва да излезе интервюто ми с Music Space, така че много се вълнувам, така че абонирайте се за Facebook страницата ми, защото най-вероятно ще сложа линк там. Да, ще участвам тази неделя в едно предаване на БНТ, което ще бъде на тема мразеливи ли са днешните млади, нещо такова. Нямам си да представя, така че ще бъде изненадан. Всички знаем, че не сме мразеливи. Може би малко. Но така да, аз ще бъда там, така че ако ви се гледа още от лицето ми, може да включите на БНТ, мисля, че в 7.30, 7.08, вижте програмата. Почти убеден съм, че забравям нещо. Така, имам Facebook, имам VBOX, имам YouTube, имам Twitter, имам Instagram, имам фотографска група, имам нещо друго, което ще забравя. Господи Исусе Христе, Мария Магдалена и апостолите, всичко имам. Не забравяйте да разгледате Аптеки Марви, оставям линка отдолу. Нека шницелственото да започне сега. Аз съм Диди, а вие сте моите шницели. А това е Хикен Штикен. Ня, ня.